може да има сили, когато живее правилно, когато живее здравословно и спазва правилата на живота. В момента това е Дамян Бутулски, в момента измерва кръвното му налягане. Кръвното налягане ще бъде измерено и в края на експеримента, който той ще направи. А експериментът се състои в следно. Той ще опита да направи поредни преси, които ще бъдат достойни за рекордите на Гинес. Знаете какво е? Една книга, в която се пишат световни рекорди. С други думи, неговата амбиция е в разстояние на 59 минути да направи 700 поредни преси. Вие ще бъдете свидетели за един такъв рекорд, като разбира се, му пожелаваме да бъде успешно всичко това. Сега, искам да ви помоля за няколко неща. Първо, ако имате мобилни телефони, изключете ги, да не му пречат, защото всякакъв страничен звук ще пречи. Той трябва да е концентриран. И да пазите тишина, докато прави своите опити. Аз ще бъда този, който ще даде началото и през 10 минути ще обявявам, по часовник има също, вие може да го следите, че са минали 10 минути. В същото време имаме един екип, който ще записва, ще брои и ще записва. Това са Елена Славкова и Стойчо Стоев. Значи, брои колко са направени и се записват. Аз периодично ще ви информирам. След колко минути са минали, да кажем 10, 15, 20 или половин час, колко е направил той и още колко му остава, вече реши да си мисли. Там мисля да кажем, че са 700. Сега, за да дадем един така хубав начален тласък, като старт, аз ви предлагам да направим това следва. Когато наближи вече да започне, желанието ни да започне точно до половина, като остават 5 секунди всички, и не почне да приема. 5, 4, 3, 2, старт! И той започва. Готови сте да го направим така? Чудесно, ще го направим. Значи, минути. Аз казвам, секунди. Ето, вижте, там има още 4 минути. В момента казах, че му измерите. Кръвното, да информираме публиката, кръвното как е? Добре, казваме добре. Кръвното, подходящо, значи може да започне, няма пречка да започне от медицинска гледна точка. Виждате, че има две камери, които са от един и другия край. Те сигурно ще ловят и вас като публика. Това са камерите от TV-SAT Асеновград. Две камери от една телевизия. TV-SAT Асеновград. Така че, когато бъде извършвано, ако разберете, ще видите самите себе си и експеримента. И така вече очакваме минутите, които остават малко до започването. Остане една минута. Да, ето да го видя аз по-близо. Да, в момента имаме още 2 минути. 2 минути. 2 минути, ако искате, вие може да пописате нещо за Дамян Бутулски, а между другото, той през 2010 година е този опит, който сега ще направи, го е правил. Да, ето има един въпрос там. Дамян Бутулски. На колко години той посвещава тази своя амбиция и желание да го извърши за своята 70 годишнина, която ще бъде през месец декември тази година. 70 години, да е жив и здрав. Така, това вече в очакване. Имаме още минута и половина. Знаете, че пред старт човек се вълнува. Той нека да върши да пази самообладание, не може да не се вълнува. Това е нормално и естествено. И вие ще бъдете една истинска подкрепа. Сега виждам, че и един друг човек дойде Камен, който да, сега, значи Камен ще прави снимки и може да очаквате пък във вестник Регион, в следващия брой, значи той излиза днеска, в другата сряда, да видите материал и снимки от това, което тук съм гледал. И така да гледаме времето, да не изпуснем, защото е важно да се започне точно една минута още. Което значи 60 секунди. И още малко, като дойде днес. Чакаме. И ние сме в напрежение, не само това. Но в момента той се концентрира и като почне казва, за да и да следим какво става.
наближава старта. Така, екипът тук е готов да го ги записва. И както ви казах, през 10 минути, макар че вие ще следите, аз пак ще ви напомням колко минути са минали. Като дойде тук стрелката, почваме да броим. След мен вие ще повтаря. Готови? 5!
20 минути вече от началото. Поредните преси станаха 310. Една трета от времето ми. 310. Вече и 20.
Има и кой.
Сега вече на по-весел глас ще ти кажа, за да може и Дамян да се изминаха от началото. Ще изпитнем 620 коремни преси.
За днес стига, момчета. Аз и 20 ги подборя. Колко са? И така, до този момент са изминали 45 минути. Резултат. Така, с затаен дъх и с наше повишено кръвно налягане броихме, следихме големите преси, които Дамян Буховски направи. И трябва да ви кажа, че той надвиши своя собствен рекорд от миналата година за минути 46-7. Той направи 719 коремни преси. Че 700 коремни преси той правил за един час. И явно, за да се измори толкова, темпото му е било много по-високо. Гледате ли България търси талант? Ето ви един талант, който вече наживо пред вас. Дали това е нещо? Вкъщи, питайте колко може да направите. А сега, нека да попитаме журито, дали зачита резултата. Господин Стоев, от Стоев, господин Стоев има да. Елена Савскова. Трябва да ви кажа, че наистина станахме свидетели на нещо, което ни говори, че човешките възможности нямат граници. Значи, зачитаме, да, разбира се. И госпожа Комисарова, зачитате ли резултата? Нека да примерим. Или да примерим кръвното и тогава? Добре, докато примерят кръвното, вие с нощ, ако гледахте, видяхте ли един малко по-възрастен от него, 10 години, който направи чистинци на висилка. И журито каза, продължава 70. И тебе точно така, 69 години беше. И журито му даде възможност да продължи. Така че, още един път, нека да аплодираме Дамян Буховски. За по-кратко време да постигне амбициозната си цяло. 700 коремни преси, а да ги подмина. Колко ви е кръвното? По-добър е от Одеви. 132 на 99. Чакай, Пулс 122. Един чудесен, чудесен пулс. по-зле, когато почна. Виж, от притеснение малко. Наистина той надмина човешките възможности. Как се чувствате? Отлично. Малко високо кръвно налягане. Беше кръвното? 168 на 107. 168 на 107 от вълнение. Значи спорта... Сега е паднал надолу. Така, сега... Удовлетворен съм. С кръвно В края на годината, когато имам рожден ден и ще започна 70-та си годишнина, ви обещавам 800 коремни преси, за колкото минути станат. А пък на 80 годишнината, дай Боже да сме живи и здрави, също ще направя 800 коремни преси. А кое ви беше най-трудно всъщност през цялото време? Кога се чувствахте най-некомфортно? Тук при състезанието ли имате предвид? Докато започна подготовката беше по-трудна от... Каква подготовка направихте? Около 4 месеца по 4 часа плътна тренировка всеки ден. 10 километра почти ходене, обаче почти на бегом, значи 6 км в час или 10 минути 1 километър. И то на наклонен терен, значи от къщи до Лясковската река долу, до беседките, връщане обратно, абсолютно всеки ден, без значи при вятър, студ, дъжд при минус 20 градуса, кога беше, без да прекъсвам. Освен това, правих всеки ден, всяка сутрин по 200 коремни преси на една серия. Правих по 700 лицеви опори на парапет на 2 серии, всяка сутрин. Там цялата махала гледа, така че ще потвърдят. И освен това 500 въртения четворки в кръста. Значи всичко горе-долу около повече от 3 часа плътна тренировка. Вие
искате с този рекорд да кандидатствате за книгата за Гинес, какъв е реда от тук нататък и как ще го направите? От тук нататък трябва да се подготвя, защото моят случай е малко по-различен. Значи аз не започнах да тренирам, за да правя рекорди на Гинес, а исках просто да оздравея. Понеже през живота си съм боледувал многократно. Значи, аз съм ги писал после в репортажа, вие ще ги отразите. Значи, най-напред имам артроза на гръбначния стълб. Това нещо означава и то дегенеративна артроза. Това означава, значи, дископатия най-напред имах на L5, след това дискова херния, след това имах ломбаго. Това са различни места от гръбначния стълб. Имате отлепане на ретината, което не позволява никакво физическо усилие. Това беше преди 9 години, след като направих този рекорд, но не от него, след 6 месеца, когато косих на моята градина. Имам 40 декара овощна градина. И оздравяването се дължи на спорта само. Лекарите ми забраниха повече от 5 кг да вдигам и да се откажа от градината. Горе-долу 1 година така пазих поведение и почнах отново да работя и да спортувам. Имам специална система за тренировки, упражнения, начин на хранене, начин на работа, на почивка и, което не е маловажно, може би е най-важното, начин на мислене. От кога спортувате? Нека да кажем на младите хора, които сте събрали учениците тук. От дете ли спортувате или от по-късна възраст? От 12 годишен. Обаче... Когато сте отказал от цигарите, разбира. Точно тогава. На 5 години ги бях започнал, защото ние след войната просто живеехме на улицата, така да се каже, нямаше кой да наприбере. И 12 години, когато вече почнах да разбирам какво правя, и една забележка ми беше достатъчна майка ми да ми направи. И без да кажа на никой, защото ако кажа на другарчетата, те няма да ме остават. Се им казвам, аз току-що запалих, след малко ще я запаля, вземам цигарата и я скривам или я давам на някой друг. И така 3-4 месеца беше така големия зор. И след като вече издържах, така да се каже, психически, оттам нататъка и при студентските години всичките момичета пушиха, компаниите пушиха, където и да сме ходили, по хижи нагоре, вътре всичко беше тюрма. Обаче просто на мене от тогава до сега, нито в казармата не съм запалял. Имам една снимка с цигара, обаче друг ме я запали, аз само я държах така за... Добре, и само накрая, начина на хранене казвате, че е много важен. Да, спортувате всеки ден, какво ядете? Всичко, което знам, съм го написал в 3-та си книга, която ще издам тая година. Добре, и само една тайна. Месо, зеленчуци... Абсолютно всичко ям. Абсолютно всичко ям. Даже ям и забранени храни от време на време, защото организма на човека има нужда от всички вещества. Но подбирам екологично чиста храна, нали, ако по възможност. Когато примерно приготвяме храната вкъщи, задължително гледаме колкото си може по-малко преработки да претърпи. Нали, не сме суровояди, но примерно сега зелето, аз ям цяла зима почти ям зеле, обаче само от българското зеле, не произведено в България, а български сорт кюсе, който е, аз още деца казва, от дете го помня, още преди студент да стана, това е най-хубавия сорт и го препоръчвам, защото другото зеле, когато аз го ям сурово, така както си е, без сол, без никакви абсолютно подправки, значи на всяко ядене, но то яденето сега ми е зимно време един път само. Значи аз живея спартански живот. Един път на ден се храни? Да, храна се само поведнъж в 17 часа след обяд. Това е зимата, когато тренирам. А лятото вече, понеже е много тежка работа, зависи. Следа теглото. Ако трябва, ям 2 пъти, ако трябва, ям 3 пъти, ако трябва, нищо не ям. От 16 години поддържам това тегло. 61-2 кг, мръдвам 1 кг нагоре или надолу. Добре, и накрая последен въпрос. Как прие семейството ви този опит за рекорд? Ами, много трудно. Много трудно и създаваха ми доста проблеми. Обаче видяха, че не могат да ме спрат и
накрая всичките ме благословиха. Добре, благодаря. Успех ви желая. Всичко добро, жив и здрав. Обаче вижте какво. Не пийте никакви от тези хранителни добавки, дето ги дават разни стимулатори и така нататък, защото ще се съсипете живота. Спортувайте, но не за рекорди. Спортувайте за здраве. Аз просто така ми протече живота, защото ако не спортувах още преди 20 или 30 години, нямаше да ме има. Когато прочетете или чуете репортажи, ще видите, че аз съм боледувал от 12 вида болести, такива, които се считат нелечими. Язва на стомаха, запушване на такова, гастрит, пиелонефрит на бъбриците, камъни в бъбриците, камъни в вътрешния духов, чупени 3 ребра, ръка и така нататък. Даже вчера не знаех дали ще съм във форма да го направя, защото вчера и завчера много ме боляха чупените ребра, когато пада кръв от атмосферното налягане, да не ми наболява. И така, значи не пушете, не пийте алкохол, освен на празник, примерно по една чашка е така, както е за пред хората, традицията както е. Пазете си здравето, защото после ще давате пари, обаче здравето няма да го намерите, защото здраве с пари и лекар здраве не може да ви даде. Ако вие не си пазите здравето, няма кой да ви даде. И много се радвам, че ме уважихте, защото бъдещето не е в нас, бъдещето е във вас. Значи, работете за България. България се нуждае от вас. Ние не можахме да ви дадем много добро наследство. Обаче от тук нататък изградете България така, че да бъде раят на земята, а не да надават винаги за лош пример. Едни пролетни хубави лица, кучичета. Нашия дом, нашата къща на 136 години на двора, когато падна сняг, те бяха затрупани. Току-що започнаха да цъфтят. И сега като се топи снега, започнаха да цъфтят. Благодаря. И ви желая да сте така здрави и устойчиви като кукичетата. И така, вече пред финала остава да изкажем и похвала и възхищение от вас. Като публика, наистина да бяхте една чудесна публика. Браво! И така. Останете за малко на местата, само да ви питам нещо. Може ли? Добре. Ми, какво мислите за това, което видях? Хареса ли? Това беше просто уникално. Това никой човек не може да го направи. Ако не го беше видял с очите си, нямаше да го повярвам. Никога не мога да го повярвам. Добре, ти какво мислиш? Това е чудесно нещо. Ти колко коремни преси можеш? Най-едно 250-300. О, ти си бъдеш рекордьор. Да, страхотно. Ето един господин по физическо. Кажете ми как се постига това? Вие сте учител по физическо? Изключително много труд, през който не се виждала в момента, но трябва години, за да се постигне всичко това. Ето и тук да с момичетата. Как ви се стори това, което видях? Много уникално. Не очаквахме, че ще бъде така, че ще мине рекорда. Ти какво мислиш? Това беше страхотно. Просто аз ако не го видях с очите си, нямаше да повярвам. Кой може да прави повече от 200 коремни преси от вас? Ето този. Кажете ми, ти ли можеш? Не. Добре. Добре, благодаря ви. Уважаеми зрители, предстои да започне опита за подобряване на рекорда на Гинес. 700 коремни преси ни обещава сеновградчанина Дамян Глуховски за 59 минути.
Дамян Глуховски е пенсионер от 16 години, живее в Асеновград. На 18 декември 2012 година той ще чества своя 70-ти рожден ден. Писател, поет, философ, еколог и спортист. Това са само част от любимите му занимания, с които той непрекъснато изненадва своите близки. Приборил една дозина тежки хронични заболявания, като дископатия и дискова херния, артроза на гръбначния стълб, язва и стеноза на пилора на стомаха и накрая рефлуксна болест, пилонефрит, камъни, кисти на бъбреците, счупени 3 ребра и китка на лявата си ръка и още. Той никога не се предава и днес отново атакува рекордите на Гинес, но това не е всичко. През лятото на 2003 година, след рекорда, когато носи трева на градината си, Глуховски получава тежък кръвоизлив и в двете си очи. Лекарите установяват отлепане на част от стъкловидното тяло и ретината на дясното му око и му забранява да спортува и да работи на градината си, която е от 40 декара череши. Бавно и постепенно, с много труд и упорито, с помощта на спорта и на специална собствена система за тренировки, работа, хранене и здравословен начин на живот, той се възстановява напълно. Железният дядо, изпълнен с енергия и воля за живот, днес е добър пример за младото поколение, показвайки им безкрайните възстановителни възможности на организма и силата на човешката воля, за които няма невъзможни неща. Нека му пожелаем успех. Сега нека да видим дали ще подобри собствения си рекорд от 700 коремни преси. Малко по малко, за 5 години преодолява. Целенасочено да се аз съм против тия на спорта, живота си. Някой ще трозали на гръбначния стълб. Значи кръка не беше почервен се не става беше специално. Това дискова херния ми стана. 3-4 пъти ми излиза бедрената стана на него. Той ще ми каже после. Ваше го няма. Вие само ги отчитайте, слагайте ги тук. Значи, това е преди започването, сега ще го четем, това е след. Сега аз с публиката почвам да говоря. Ученици, съвредични, един експеримент, който предполагам, ще бъде любопитно, пъти полезно. Да видите как един възрастен човек може да има сили, когато живее правилно, когато живее здравословно и спазва правилата на живота. В момента, това е Дамян Глуховски, в момента измерват кръвното му налягане. Кръвното му налягане ще бъде измервано и в края на експеримента, който той ще направи. А експериментът се състои в себе. Той ще опита да направи коремни преси, които ще бъдат достойни за рекордите на Гинес. Знаете Гинес какво е? Една книга, в която се пишат световни рекорди. С други думи, неговата амбиция е в разстояние на 59
минути да направи 700 коремни преси. Вие ще бъдете свидетели на един такъв рекорд, като разбира се му пожелаваме да бъде успешно всичко това. Сега искам да ви помоля, сега, за да дадем един така хубав начален тласък като старт, аз ви предлагам да направим това сега. Когато наближи вече да започне, а желанието да започне точно за половина, като остават 5 секунди всички, аз, ние почваме да време. 5, 3, годишна обаче ще бъде през месец декември тази година. 70 години, да е жив и здрав! Чакаме. Така, това вече има. След мен вие ще повторим. Готови? Да. 5, 4, 3, 2, 1, старт! И с наши повишено кръвно налягане броихме, следихме коремните преси, които Дамян Глуховски направи. И трябва да ви кажа, че той надвиши своя собствен рекорд от миналата година за минути 46-7. Той направи 719 коремни преси. Имайте предвид, че 700 коремни преси той е правил за 1 час. И явно, за да се измори толкова, темпото му е било много по-високо. Гледате ли България търси талант? Ето един талант, който беше на живо пред вас. Дали това е лесно? Като ти си вкъщи, опитайте колко може да направите. А сега, нека да попитаме отварите сърца. Манила, абсолютно. Сега нека да попитаме журито, дали зачита резултата. Господин Стоев, от теб, от Стоев, господин Стоев има да. Елена Савкова. Трябва да ви кажа, че станахме свидетели на нещо, което ни говори, че човешки невъзможности нямат граници. Значи, зачитаме го, да, разбира се. И госпожа Кожухарова? Да. Зачитате ли резултата? Нека да примерим. Или да примерим кръвното и тогава? Да. Добре, докато примерят кръвното, вие с нощ го гледахте, видяхте ли един малко по-възрастен от него, 10 години, който направи 40 набиране на висилка. И журито каза, продължава 79, точно така, 79 години беше. И журито му даде възможност да продължи. Така че
Още един път. Нека да аплодираме Делян Дубовски. По-кратко време да постигне амбициозната си цел. 700 коремни преси, а да ги подмина. По-добър е от Одея. 132 на 99. Знае как да живее. Да бъде 129. Десен пулс. Ако изчакайте да видим и измерването и така. Наистина той надмина човешките възможности. Значи започна с малко високо кръвно налягане. 168 на 107, може би от вълнение, с пулс 70. Сега е паднал. Моля, така, сега е с кръвно 132 на 99, което е в рамките на нормата, само пулса е ускорен. Но това е нормално след такива преси, които са... А пък на 80 годишната, дай Боже да сме живи и здрави, също ще направя 800. Некомфортно. Тук при състезанието ли? Да. Докато започна. Подготовката беше по-трудна. Каква подготовка направихте? Около 4 месеца, 4 часа плътна тренировка всеки ден. 10 км почти ходени, обаче почти на такъв начин. 6 км в час или 10 минути на километър. Това на наклонен терен, значи къщи до Лясковската река долу, до 10 връщане обратно, абсолютно всеки ден, без значи при вятър, дъжд, полина, за 20 градуса, беше и иска да му отнесе. След това правих всеки ден, всяка сутрин по 200 коремни преси на една серия. Правих по 700 лицеви отбори на парапет на 2 серии, всяка сутрин. Там цялата България, така че ще го твърдат. И освен това 500 въртения четвърти в кръста. Значи всичко горе-долу около повече от 3 часа плътна тренировка. Вие искате с този рекорд да кандидатствате за книгата за Гинес. Какъв е реда от тук нататък и как ще го направите? От тук нататък трябва да се подготвя, защото моят случай е малко по-различен. Значи аз не започнах да тренирам, за да правя рекорди на Гинес, а исках просто да оздравя. Понеже през живота си съм боледувал многократно. Значи, аз съм ги писал после в репортажа, вие ще ги отразите. Значи, най-напред имам артроза на гръбначния стълб. А това нещо означава и то дегенеративна артроза. Това означава, значи, дископатия най-напред имах на L5, след това дискова херния, след това имах ломбаго. Това са различни места от гръбначния стълб. Вие имате отлепване на ретината, което не позволява никакво физическо усилие. Това беше преди 9 години, след като направих този рекорд, но не от него, след 6 месеца, когато косих на моята градина. Имам 40 декара овощна градина. И оздравяването се дължи на спорта само. Лекарите ми забраниха повече от 5 кг да вдигам и да се откажа от градината. Горе-долу една година така пазих поведение и почнах отново да работя и да спортувам. Имам специална система за тренировки, упражнения, начин на хранене, начин на работа, на почивка и, което не е маловажно, може би е най-важното, начин на мислене. От кога спортувате? Нека да кажем на младите хора, които сте събрали учениците тук. От дете ли спортувате или от по-късна възраст? От 12 годишни. Обаче... Когато сте отказал от цигарите, разбирах. Точно тогава. На 5 години ги бях започнал, защото ние след войната просто живеехме на улицата, така да се каже, нямаше кой да ме прибере. И 12 години, когато вече почнах да разбирам какво правя, и една забележка ми беше достатъчно, майка ми да ми направи. И без да кажа на никой, защото ако кажа на другарчетата, те няма да му остава. Се им казвам, аз току-що запалих, след малко ще я запаля, вземам цигарата и я скривам или я давам на някой друг. И така 3-4 месеца
беше така големия зор. И след като вече издържах, така да се каже, психически, оттам нататъка и през студентските години всичките момичета пушиха, компаниите пушиха, където и да сме ходили, по хижи нагоре, вътре всичко беше тюрма. Обаче просто на мене от тогава до сега нито в казармата не съм запалял. Имам една снимка с цигара, обаче друг ме я запали, аз само я държах така за... Добре, и само накрая, начина на края не казахте, че е много важен. Значи, да, всичко, какво ядете? Всичко, което знам, съм го написал в третата си книга, която ще издам тая година. Добре, и само една тайна. Месо, зеленчуци... Абсолютно всичко ям. Абсолютно всичко ям. Даже ям и забранени храни от време на време, защото организма на човека има нужда от всички вещества. Но подбирам екологично чиста храна, нали, ако по възможност. Когато примерно приготвяме храната вкъщи, задължително гледаме колкото си може по-малко преработки да претърпи. Нали, не сме суровияди, но примерно сега зелето, аз ям цяла зима почти ям зеле, обаче само от българското зеле, не е произведено в България, български сорт кюсе, който е, аз още деца казвам от дете, го помня още преди студент да стана, това е най-хубавия сорт, да го препоръчвам, защото другото зеле, когато аз го ям сурово, така както си е, без сол, без никакви абсолютно подправки, значи на всяко ядене, но то яденето сега ми е зимно време един път сам. Значи аз живея спартански живот. Един път на ден се храни? Да, храна се само веднъж в 17 след обяд. Това е зимата, когато тренирам. А лятото вече, понеже е много тежка работа, зависи. Следа теглото. Ако трябва, ям 2 пъти, ако трябва, ям 3 пъти, ако трябва, нищо не ям. От 16 години поддържам това тегло. 61-2 кг, мръдвам 1 кг нагоре или надолу. Добре, накрая последен въпрос. Как прие семейството ви този опит за рекорд? Ами, много трудно. Много трудно, създаваха ми доста проблеми, обаче видяха, че не могат да ме спрат. Накрая всичките могат да го спрат. Добре, благодаря. Успех ви желая. Всички там. Вижте какво. Не пийте никакви от тези хранителни добавки, дето ги дават разни стимулатори и така нататък, защото ще се съсипите живота. Спортувайте, но не за рекорди. Спортувайте за здраве. Аз просто така ми протече живота, защото ако не спортувах още преди 20 или 30 години, нямаше да ме има. Когато прочетете или чуете репортажа, ще видите, че аз съм боледувал от 12 вида болести, такива, които се считат нелечими. Язва на стомаха, запушване на таковата, гастрит, пиелонефрит на бъбриците, камъни в бъбриците, камъни в въздушния микроб, чупени 3 ребра, ръка и така нататък. Даже вчера не знаех дали ще съм във форма да го направя, защото вчера и завчера много ме боляха чупените ребра, когато опада кръвната, атмосферното налягане, винаги наболява. И така, значи не пушете, не пийте алкохол, освен на празник, примерно по една чашка е така, както е за пред хората, традицията както е. Пазете си здравето, защото после ще давате пари, обаче здравето няма да го намерите, защото здраве с пари и лекар здраве не може да ви даде. Ако вие не си пазите здравето, няма кой да ви го даде. И много се радвам, че ме уважихте, защото бъдещето не е в нас, бъдещето е във вас. Значи, работете за България. България се нуждае от вас. Ние не можахме да ви дадем много добро наследство. Обаче от тук нататък изградете България така, че да бъде раят на земята, а не да надават винаги за лош пример. Да поднесе едни пролетни хубави цвета, кипчета. Нашия дом, нашата къща, която е на 136 години, на двора, когато падна сняг, те бяха затрупани. Току-що започнаха да цъфтят. И сега, като се топли снега, започнаха да цъфтят.
Благодаря. И ви желая да сте така здрави и устойчиви, като кукичетата. И така вече в финала остава да изкажем и похвала и възхищение от нас. Като публика, наистина, лекция е една чудесна публика. Браво!